Всеки родител, който ползва интернет от ESCOM, може да вземе подарък за детето си – карта за достъп до огромната колекция забавни образователни филмчета на Kidamom. Освен на компютър, съдържанието на сайта е достъпно на мобилни устройства чрез приложението за Android, смартфони и таблети, също и за смарт-телевизори Samsung и Sony. Kidamom е уникална за България видеоплатформа с детско образователно и развлекателно съдържание. Предназначена е за деца от 2 до 12 години. И всички абонати, които са на интернет към нас, от днес до края на ноември ще получават карти Kidamom. Това са детски филмчета, образователни. След изтичане на този срок ще може да дойдете в нашия офис и да заявите едногодишен абонамент, който ще струва 10 лева. След получаване на картата просто трябва да се регистрирате на посочения адрес. Ей, братар, готов ли си? Маша и Мечокът. Съдържанието е с български дублаж и високо качество. Родителите могат да ползват функцията родителски контрол и да създадат отделни профили за всяко дете, както и да ограничат времето, в което децата имат възможност да гледат съдържание в сайта. Когато се създава профил на детето, според възрастта му се определя и какво може да гледа то. Сайтът е платен, но през декември само ESCOM и още една българска мрежа ще могат да предложат годишен абонамент на изключителната цена от 10 лева.